Garotuxo? Не! Абе, здраво по тело, бре! Здраво, бе! Що, бе, а те до тук? А като ли това Любчо? Не, не ми уже, а Любчо! Vita se gora razvila, stojane si ne stojane. Čarbo živa, za mnogo godine, ve! Slušao sam, dobro te našli. Da znaš jedno, ja si povno dumata. Nije govorime se dneska za dneska. Така беше. Послушай, така беше. Само часо може да изгубим, иначе друго. Часо не е интересно. Пазари ме добро сте. Пазари. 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 Много ти сърце иска тока ги дадеш. Само да видим. А? Какво ти игра? Чико за нова стили. Здравствуйте. Дайте ти изигре норо. Имала майка гледала и до девет сина не венти. Десети беше Георги Гростника. Раселете! Жив ми! Мира перика! Мира периче! Мира! Мира перика! Къде отиш тибете? Я разбрах дека си си тука дошло и ми към чека ние да губиме това дете. Така, ти видите, ще дадеш ме по 100 чеба, а все едно ти я не мога. Добре, се строши